Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте изпратили на нашата електронна поща. В този епизод ще се спра на една тема, която повдига Златко Карев, който вероятно е следил над правилата за Гран-при на Великобритания в последния месец и се интересува от това какво точно се е случило през 1998 година и по какъв начин е дадена победата на Шумахер, след като той в последната обиколка влиза в бокс и реално финишира след Хакинен. Значи хората, които помнят това състезание, вероятно си спомнят събитията в него, начина по който се разви борбата зад автомобил за сигурност, именно зад който Михал Шумахер изпревари Алекс Вудс. Но трябваха повече от 6 минути на рейс контрола, за да вземат решение за наказание на Михал Шумахер с stop and go, което нарушение дойде общо взето две обиколки преди края на състезанието. Рос Браун, като изключително интелигентен мъж, изчисли, че той ще изпълни нареждането на рейс контрола, ще вкара Михал Шумахер в бокса, но в обиколката, в която състезанието беше затворено. Така че той пресече мисленото продължение на стат финалната линия, реално завърши състезанието като победител в надпреварата, независимо, че на самата писта Хакинен мина зад, карирания флаг и Рон Денис протестира след това, че в крайна сметка победата трябва да бъде за тях. Оказва, че просто прилагането на самото наказание е направено неправилно от страна на рейс контрола, така че Шумахер спечели по един наистина невероятен начин Гран-при на Великобритания през 1998 година. После имаше изключително забавни коментари за това, че Шумахер е в състояние да спечели надпреварите не само на пистата, но и в бокса. Така че това е част от историята. Страшно много коментари имаше тогава. Беше наистина много, много интересно. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно с следващи теми, които ви вълнуват.